Здравей, прекрасно момиче! Утрешният ден и особено 11:30 твое време ще бъде доста цветен. Ти като цяло имаш един доста напрегнат аспект, който те води до конфликтност, раздразнение, негативизъм, а, трудност в социалните отношения. Но пък от друга страна, точно този аспект ти дава една бодрост и острота в ума за ученето, което така или иначе ти спомена, че правиш. Попадайки в 11-тия ти дом, говори за сбъдване на мечтите ти, да се потопиш в точно тази материя, която обожаваш. а, проява на лошо, проявата на лошо настроение, липсата на тишина и спокойствие те води до м- истерическа непоносимост към всички. Затова ти давам една техника, която техника аз обожавам и много често практикувам. Взимаш една възглавница и започваш да викаш с цяло гърло, колкото ти душа носи, за да изхвърлиш всичката тази негативна енергия навънка. Ако пък решиш, че това е твърде брутално за тебе, можеш да я буксираш, можеш да изхвърлиш всичкия гняв и негодование върху възглавницата, която възглавницата в този или в друг аспект ще те гушка, лягайки върху нея. Има още една техника, която аз обожавам. Бях дълги години я ползвам и продължавам да я ползвам, и това е танца. Танцът освобождава абсолютно всичко. Пусни си мощна музика и изхвърли всичко през чупките, стойките и чалъмите, както обича да казва баба. Всичката енергия навънка. Независимо, позитивна, негативна, изхвърли я навънка. Тя не е твоя. Не е нужно. А ако продължаваш да поддържаш този висок негативизъм, това раздразнение и непоносимост към околните и близките, има още нещо, което може да ти помогне в това си състояние. Това е, както Стояна казва, да се потопиш дълбоко в себе си, да затвориш очи, да поемеш дълбоко въздух 2-3 пъти и да попиташ защо е точно тази негативна ситуация при теб в момента. Какъв подарък иска да ти даде? Какво бижу ще излезе от всичко това? Какъв диамант ще блесне накрая? Това е много ценна практика, която Стояна дава. Важното е не само да ги знаем практиките, а да ги практикуваме. Да работим по този начин чрез визуализацията и намерението. И знаеш ли, има една много интересна практика. След това клипче ще ти запиша една бърза техника на неврографика, в която неврографика можеш да изхвърлиш всичко на листа. Но това малко по-късно. Емоционалното неспокойствие и лесната раздразнителност, изблиците на гняв и за дребните поводи. Тук е необходимо да се върнем дълбоко в себе си, това, което вече ти споменах. Мога да ти кажа, че това, което видях на твоето разположение на планетите, говори точно за това, за дълбоко прерязване на нещо много дълго време стоящо и кармически заложено в теб. Защо го казвам? Защото в момента ти имаш изключително много силен, първо,
съвпад на две силни планети плюс съвпад на още две, които сами по себе си правят един хармоничен аспект, което ще рече под цялата божествена благословия се случват всички тези неща, всички тези събития за теб. Така че приеми го като божествен дар, приеми го като благословия и продължи напред. Преживяването на катарзис и изчистването на негативните емоционални състояния, изхвърлянето на ненужното от себе си, това, което ти казах, че ти преминаваш през кармична трансформация и преработка под един аспект, се потвърждава от съвсем друг аспект, който е отново хармоничен, но отново казва същото, че след всичко това идва нещо грандиозно голямо за теб. И като видях как са разположени планетите и какво се случва там горе в небесата за теб, момиче, ти си благословена чрез твоята одухотвореност да събираш голяма маса от хора и да ги приобщаваш към себе си, да ги лансираш и да ги лекуваш по твоя грандиозно вълшебен начин. Изключително силна карта. Силен ползотворен период, спокойно време идва, подем и активиране на потенциалните възможности. Осъзнава се способност на собствената значимост в обществото. Това, което ти казах, че ти вече осъзнаваш колко стойност имаш и малко или много това ти дава един голям тласък напред. Имаш огромен потенциал за нови постижения. Спомага за създаването на хармонични отношения с партньорите в лични и делови аспекти. Получаване на проекции, финансов успех по един женствен, елегантен начин. За това ти е необходимо да си вдигнеш женската енергия. Как можеш още да си вдигнеш женската енергия? Освен с танците, защото танците вдигат женската енергия 100%. Една малко забавна техника. Облечи си рокля и отдолу ходи без бельо. Това под една или друга форма ти вдига женствената енергия. Задължително роклята трябва да бъде дълга до земята, за да не губиш от енергията си с късата рокля. Това е една много стара техника и практика, която можеш да си направи само вкъщи, докато танцуваш. Не е нужно да излизаш навънка по този начин. Не си мисли, че съм откачалка, просто това е необходимост, когато усещаме ние жените, че сме загубили тотално себе си. Още нещо се сетих. Задължително някакви ароматни соли или хубав много луксозен сапун, ако ползваш сапун, или душ гел. Нещо, което да е много луксозно, много скъпо и да ти доставя удоволствие, когато го ползваш, когато го нанасяш върху себе си или когато обтриваш тялото с него. Можеш задължително да отидеш и да си купиш някаква малка, елегантна дреха. Дали било потниче, дали било рокличка или пък поличка. Нещо, което да те вкара в женствеността по един нежен, елегантен, фин начин. Просто необходимост голяма е това за тебе. Получаване на протекции, което означава защита,
което под една или друга форма говори, че ще има победа утре. Просто трябва задължително да овладееш конфронтацията, конфликта, който се води в теб. Всичкото това, което се води в теб, е с цел да се изхвърли най-накрая навън. Така че аз твърдя, че все още констелацията работи. Просто видях го в наталната карта и една забавна история. В момента, в който започнах да пиша, че изхвърляш ненужното от себе си, у дома спря тока точно за 1 секунда. Просто абсолютно всичко. Имах чувство, че като токов удар премина през мен и през абсолютно всички електроуреди в стаята. Това е една само вметка. Силна воля и мотивация за успех. На теб в момента ти се дава власт и възможност силно да се изявиш. Промяната за по-добро в кариерата и в социалния статус. Удачно водене и печелене на дела, тегляне на кредити и инвестиции в недвижими имоти. Отваря ти се и пик в кариерата за интелектуалността или интелектуалната част от кариерата, което под една или друга форма означава науката. Ако решиш да се прикачиш към хората, които обучават други хора, но то ти се дава, стига единствено и само да имаш желанието да го развиеш. Бъди благословена и съм щастлива, че имам възможността да разгледам твоята карта. Убедена съм, че твоя час е 6:30, но продължавам с проучванията и четенето и изследването на всичките ти дати с цел конкретика и яснота по въпроса. Колебая се между две числа. Едното е 6:30, другото е към 11 часа, но клоня повече към 6:30 за в момента, но не съм разгледала всички дати. Обичам те, бъди благословена и мила. Освободи го това черно човече. Колко техники имаме. Знаеш, можеш да си направиш и техниката с прерязването на нишки. Представи си себе си като две различни личности. Едната личност си ти самата в твоята прелесна сияйна същност и отдели фантомен твой черен двойник с тези негативизми, гнева, обидата, раздразнението, безпокойството, като втори двойник на теб самата. И прережи нишките, както режем между хората. Много ще те облегчи. Гарантирам ти. След това, тъй като настояна имах леки противоречия и провокации, проучих малко на други места, четох и разглеждах как аз практикувам от там нататък. След като са прерязани и двата аспекта, и белия, и черния, нали, в този случай, или ти самата и човека там, който другият срещу тебе, аз ги сгъвам заедно и отново повтарям, че прерязвам етерните нишки на всяко едно от нашите 7 тела. Изключително много ме грабна тази техника, добавката към тази техника, която Стояна ни даде, защото под една или друга форма това много повече ми резонира на мен. Ако на теб ти резонира, направи го. Просто облегчаващо е да прерязваш, тъй като имах колебание точно какво да правя с мен самата, след като съм нарязала или съм изхвърлила в потокът, или така и така и така. Просто не знаех какво да правя с моята част от мен. Целувки! Чао, чао! Забравих да добавя нещо много важно, което сега се сетих. Можеш утре да улекотиш режима си на хранене, като
спреш всичкото месо, картофи, банани и всички люти храни. Храни, които от една или друга форма могат да те активизират отново. Така че, ако желаеш, включи се и в това.